Здрасти, хора! Включвам се днес с, както виждате, едно планинско видео, но това планинско видео е породено от друга тематика. Няма да ходя днес из Балканите, няма да ви показвам красиви гледки по-различни от тази. Ще приказвам за метода Вим Хоф. Предполагам, има хора, които са чували за Вим Хоф, други, които не са чували. Ако искате, може да потърсите в интернет, има доста разнообразна информация за този метод и така нататък. На тези, които от вас са за първи път в моя канал, искам да ви кажа здрасти на вас. Правя мотивационни видеа на всякаква тематика, интересни и спортни. Бих се радвал, ако ме подкрепите, като ми ударите по един лайк и ако не сте се абонирали все още за моят канал. Така, започвам с нещата, които искам да споделя за метода Вим Хоф. На първо място този метод го ползвам, може би, по-точно го практикувам, може би от преди около, няма една година, под една година е. В интерес на истината в началото започнах на майтап. Един приятел ми беше казал: Миро, поздрави, ако гледаш това видео. Миро ми беше споменал за този метод, аз започнах в интернет да чета, се интересувам и така нататък. И с течение на времето, когато събрах достатъчно информация, този метод дали действа, дали е добре и така нататък, става въпрос за дишането и за къпането в студена вода. В началото бях между другото доста скептичен, нали, като всеки човек, как ще се къпа с студена вода, какво ще се случва, така нататък, нали, защо са тия, буквално казвах, какви са тия глупости, но с течение на времето видях, че има много положителни неща и с течение на времето самия аз се убедих в тези положителни неща. В къпането ще ви кажа аз как започнах. Първо, нали, за напълно начинаещи говоря, първото нещо, което трябва да се научите да дишате правилно. Първо, трябва да направите по 10 пълни вдишвания през носа или през устата, абсолютно пълни. След това се задържа въздуха за няколко секунди, след това се издиша въздуха и така се остава на издишан въздух няколко секунди и след това пак се прави това нещо. Един път на ден е достатъчно, няма да ви коста повече от между 5 и 10 минутки в зависимост колко кръга правите. В началото със сигурност ще се чувствате замаяни, но ще видите след време как ще започне да ви идва енергията, как ще се чувствате доста по-добре. След това, когато вече практикувате известно време това дишане, може да започнете, а може и паралелно да започнете. Аз започнах в началото само дишането, след това започнах с студените душове. В началото на практикуването, така да се каже, с студена вода, всеки нормален човек се къпи с нормална вода, топла, и в случая, когато аз се скъпя, когато си отмия сапунката от тялото и така нататък, вече идва време, когато ще излизам от банята и в тези последни минути на излизане от банята винаги се къпя с студена вода. В началото започнах с хладка вода, хладка към студена. Около 20-30 секунди, колкото мога да издържа. Като винаги започвам от краката. Мокря си първо краката, след това си мокря ръцете, след това започвам да мокря целите ръце, целите крака, корема и нагоре и накрая вече и главата. За женската аудитория, които знам, че не всеки ден си мият косата и така нататък, нали? Може да си миете само лицето. Това нещо държа да го подчертая, че не е проблем. За този метод вече го практикувам, пак казвам, повече от около малко над половин година го практикувам. Винаги след всяко къпане по минутка, минутка и половина. В началото даже с часовника се засичах колко време ще ми отнеме, сега вече не засичам, просто когато се изкъпя добре, пускам директно студената вода и се къпя, така да се каже, около минута, минута и половина. Аз вече горе-долу, нали, знам, тя реално тази минута и половина до 2 минути минават човек, нали, докато си более ръцете, след това краката, след това цялото тяло, то това време минава, така да се каже. И ще видите как ще започнете да се чувствате по-добре, ще бликате от енергия и така нататък. Аз в описанието ще ви оставя малко като основа информация, която
какво представлява този метод, но пак казвам, който иска, може да се запознае, има и в Википедия, има и друга различна информация в интернет, така че нали, как се прави. Дори мисля, че този създател, който е Вим Хоф, има приложение, което ако не се лъжи е платено, мисля, че беше само няколко дена, беше безплатно, аз си го изтеглих в началото, най-вече го ползвах за дишането, защото на самото упражнение, в самото приложение се казва нали, вдишай, издишай, то реално ти трябва точно толкова, колкото е безплатният период, просто колкото човек да се научи как се диша и какво се прави и вече ще го прави абсолютно на усет. И така стигнахме до метода вече, в който сте го практикували, да речем половин година, една година и решите, че сте готови да се потопите вън в студената вода в тези студени месеци. Така че бих се радвал, ако напишете отдолу в коментарите какво мислите като цяло за метода Вим Хоф, някой дали го практикува и съответно някакви други съвети, които аз бих могъл да ви дам, или съответно, ако вие знаете нещо друго, може да ми напишете в коментарите да получа интересна и разнообразна информация, която ще ми бъде и на мен полезна. Това исках да споделя, приятели, в днешното видео. Както виждате, днес съм се оборудвал с едно микрофонче, с нов обектив на камерата. Надявам се качеството да ви хареса повече. Старая се да разнообразявам кадрите, които снимам. Ако имате някаква идея, нещо искате да разнообразя видеото с нещо друго, спортно или да бъде на някаква друга тематика ли. Знам, че доста мотористи има в моя канал, защото аз започнах с мотовлогърските видеа. Между другото, наблягам повече на спорта, така трябва да правите и вие, защото знам, че доста от хората, които са мотовлогъри, избягват точно този тип спорт и така нататък, но трябва задължително да се спортува, хора. Така, мисля да спирам този клип, за да не става дълъг и отекчителен. Няма да казвам положителните страни на метода Вим Хоф. Той подобрява кръвносната система, като цяло подобрява издръжливостта на организма и много други плюсове. Пак казвам, в интернет има достатъчно много информация, може да штракнете в чичко Google, да потърсите. Няма смисъл да изброяваме методи и така нататък. Просто искам аз да кажа, че съм с две ръце за този метод и този метод наистина действа. Предполагам сте гледали като хора на различни места. Мисля, че единия път беше на Мъглишките водопади. Някъде тук трябва да ви излезне, или тук ли беше. От една от двете страни трябва да ви излезне, където ходех до Мъглишкия водопад. Въпреки че беше топло времето, водопада беше доста студена водата и благодарение на този метод Вим Хоф аз може би издържах по-дълго време, отколкото си мислех. Друг, между другото, клипа, предполагам, към този момент трябва да сте гледали. То е когато се качвах на рожденият ми ден горе на водопад Футула. Така че отново този метод ми помогна и се чувствах адски добре. Въпреки че между другото бях изпотен, когато се качвах горе и на връщане ми стана доста студено, но пък се чувствах после супер добре и изпълнен с енергия. Това ще бъде от мен за днес, приятели. Надявам се да ви е харесало това видео. Ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по един лайк. Ако се абонирате за канала, ако не сте го направили все още. И може да ме последвате в социалните мрежи. Вече отскоро имам и TikTok. Даже след мъничко мисля да снимам едно такова по-весело видео. Малко глупости, защото все пак трябва да сме весели и трябва да приемаме повечето неща, които ни заобикалят с усмивка на лице. Само да не забравя да ви покажа тази красива гледка. Гледката е уникална. Може сами да видите. В подножието на Карандила съм. От тук започва Хайдушката пътека, приятели. Тук е долната лифтена станция, а нагоре, ето насам, е Хайдушката пътека. Повечето мои влогове започват или от тук, или от там, в зависимост къде съм решил да ходя. Така че днеска избрах това хубаво слънчево време, въпреки че е слънчево, между другото не гледайте, е доста студеничко, но пък в крайна сметка трябва да сме позитивно настроени, независимо какво е времето. Казвам ви чао, бъдете здрави и ще се видим само след няколко дни.